Здравейте, потребители на VBOX, ама се харесва Герен, това ще бъде посок номер 2 на Minecraft Survival with me. При мен с мен и говори, точно, Бибиги Слаян. Марва палчинки. Копирайт. Копирайт. То и аз копирайт. Така, днеска бисва седа прави една бина. Спим се. Така, за мината ще ми е необходимо дървенци. Я кажи там... Я кажи Калинке ти ева. Така скоро може да има на Battlefield 3 ключ. О, hell yeah! Да, скоро може да имам. И ще правя на мултиплеер серии. Hell yeah! Мамичката ти. Бабичката ти. Той си не, защото той няма да има ключ. И ми се изнервил нещо и сега ще трябва да го успокоявам пак. Тихо малко е. Така, сега си поставих климатика поне докато снимам да ми ходиш видеокарта и процесор малко. Така хитър яка жега. Я кажи Калинке ти ела. Мога, каква е тази песничка, къде би съм бил главата. Така, моля ви се дайте плюшите на последни мотава мапа, който сме минал. Знам, че не е много труден, ама реших просто да го заснема. Иначе го минавам от раса. Други мап, който ще заснема, може би ще бъде, ще видим. Може би си бях с Кравинг или Revolution. Но просто сега още се уча на мата, не съм бати и прото или нещо такова. Оу, супер, просто. Намерих айрон. Мъга, само 4 айрон не намерих, дева и щас. Добре, толкова стига. До кое ниво съм? 61. Ще е първи левел съм мъга. О, намерих кол. Хеф. Уоу, и гравел намерих. Батата шака мая. Какво бе? Нямам. Работиш ти да хапваш. Ко пак ядеш? В момента нищо. Ничи филии. Какви филии? Филии бе. Маска, какво? С филии. Филии с филии. Омага! Чай ще еш не скил. Бах ти ботското! Откривам ще на кол. Добре, събрах се 26 кол, нямам никаква светлина. Ама не се стига се сложи точно да се ева. Локатори, сега продължаваме да само купа. Бабе, кажи си новината за онебе. За коя? С FP. За вчера ли? Да, аз запуснах FP. Хвърно ще видите в описанието, що? Даже и аз. Да, това е после смениш от Не, аз не съм още. Мъга, нали викаш, даже и аз е... Фъща. Ама фъща! Не, това копирайт вече. Не, заеби това. Просто така правя, когато му иземе някой. Така точно и ти... Това си беше копирайт вече. Ама че е копирайт, какво да направя? Копирайт, ама кой? Swift? Да. Ама фъща. Фъща! Сега вече наистина ама фъща. Намерих кейф. Кейф. Опа. Какво си намерил? Равин. И сега да надя. Айде, и на мен ще ми правят сега принцески. Мога чех само да ни падна този равин, че изглежда много дълбоко. Ама ще го набоко. Ще го набоко.
Сега се пробваме, слезем додолу. Чай, ето това е две големи. Ужас. Сега какво ще копаме? Коледа съм 45 и намерих равин. Нормално. Ай, чакай бе, това не е равина пещера. О, ма намерих айрон, яко. Аз се търся в момента. О, колко айрон! Яко. Имам вече 10 айрон. Тя ще тук не си направя пътечка. Е така. Абе, тук много тъмно бе. О. Да. Равен е. Брат, мисля, че им пука. А? Мисля, че им пука. Абе, гледай с нощи матча, бе. Не. Италия, Англия, имаше дуспи да е. И колко се учиха? 4-2 за Италия. Те, бе, честно. Яд ли това? Да, исках Испания. Испания продължиха ли? Не бе, това е Англия бе. А. Испания, да. Испания, Португалия, Италия и не знам още кой. Ама фуга. А те човек, Италия в последната минута направиха гол от засада. Значи съдята бот. И се не счете това. А? Не се счете гола. Еми да, защото е от засада. Еми да. Тома не аз така правих на фифта, ама... Баща ми има да вика, че под кефа за че са окарали, по-скоро ще ги псува да лева. Аз ако бях на баща ти, ще да отида на терена там да си псувам на воля. Как те нападна редничел? После има арестата, нали? Чай сега. Трябва сега да се връщаме вече. Не излизаме то с равин. Камино. Само не там не съм експлорирал. Но да ти е на там да експлорирам, бе. Оха. Хубаво, че не само ще експлорирам. Или пък не. Чакай да с някакви бъгове. Играта. Или за всеки път. Онга човек, вярваш ли, че един 30 годишен майна се страхува от Майнкрафт? А? Един 30 годишен човек майна го е страх от Майнкрафт. Не, рай. Още... Да, нещо човек, сериозно ти говоря. Сега се дигна в абсурд. Това е бед тъшака. Не бе. Не тъшак се вече. Оха. Айрон. Аре бе, то Серго къде е бе? Вой, не човек, тука бати мината само за айрон. Бах ти якото. Тука айрон мина майна. Бах ти кеф. Който го прави, то с равин ще му подаря един бата фетри и ключ. Искам аз. Да си правя равина. Да, аз бях. Със сигурност Battlefield ключа не е повече от на Warface. Със сигурност викам на Battlefield ключа не е повече от на Warface. Ключа е 30 ля. Играта е 80. 120 да бъде. На болест, бе. На болест. Че бе, аз колко минути съм започнал. Така, продължавам да снимам. Да. Вече е тъмно и е вечер, айде да си влезаме в кошарата.
Да им цепне малко по главата. Фокс любил. Бати Дотата е любил. Какво викаш, Дота Югио ли? Не бе. Знака е направил някакъв влог с любил. Аз чух Югио. Кратко видео плюс котки. Браво. Ще си направя стърчен малко. Чупиш лъка, бе. Аре, един стак стига. Така видим сега. Айрон малко се изтича, супер се ми трябва да пърчки си направя на чирчо. Една чирчо да си направя, чули? Да. Айде желязната кирка. Така, още 10 айрон ще ми стигне за и броня даже. Кеф. Ко ми стана на героя? Коме ли мучка? Minecraft Adventure мапа на Фрозер. Мамкати! Щастен. Minecraft Adventure мапа на Фризер. На фризер? Късно съм на фризер. По принцип е на Frozen. Кой ще паза да видя колко голям е станал клипа. Така, здравейте отново. Събрах 5 айрон. Нали? А нещо ми се бъгна. Бъгна ми се проблемите, чак не ме парала. Палчинки. Дайте, че нещо ми бъгна. Сиктир! Мишката бъгне. Точно за една железен нагръдник. Както викат някой. Млади предци. Имаме за една кофа. Тъмън ще ви стигне. Айрона. Ма за кой е кофа? Няма бе, то за айрон ще го опаза. То капитан да бъде се бори с ни колички. Дай F8 на това като играш Minecraft ще видиш много яко става. Какво? Да, знам къде са забавеца. 7 си пиян. Не сега в момента не е така. Добре, това беше епизод номер 2 на Minecraft Survival. Айде марш, айде! Minecraft Survival от мен, да не ви харесва, коментирайте, оценявайте, чао!